Вирджиния е преболедувала COVID-19 през април. Въпреки, че се е лекувала вкъщи, е платила над 200 лева за лекарства. Общо взето не са евтини лекарства. Така че за хора, които са с, както мен, пенсионери, са с значителен разход. Защото все пак се лекуват две седмици. Аз понеже живея и в чужбина, и там имам също здравно осигуряване, значи там здравното осигуряване поема част от лекарства. Аз там си правя сериозни изследвания, които нищо не плащам, защото здравната каса. Тук малко здравната каса и здравното осигуряване е доста символично. Няколко месеца по-късно домашното лечение на болните от COVID-19 се поема от здравната каса. За да получат безплатни лекарства обаче, пациентите задължително трябва да са преминали през някоя от COVID-зоните. Тези лекарства могат да се изписват по общия ред, който е както за всички останали лекарства. Те ги има в списъка, могат да се изписват на една рецепта до 3 медикамента. Това са няколко основни групи лекарства, антибиотици, антиагрегантина, нискомолекулни хепарини, бронхексин и бронходилататори, както и дексаметазон. Основният проблем за пациентите е, че личните лекари няма да могат да изписват безплатни лекарства по новата пътека. По отношение на джипитата, ако има проблеми, те няма проблем също да лекуват COVID болни, дори това са и тяхно задължение, но се очаква основно да лекуват дистанционно по-леки случаи, където обикновено няма нужда от тези лекарства. При положение, че са осигурени, защо да нямат право на прегледи и на лекарства? В болницата всичко е осигурено. Това, че в по-лека форма го караш и облегчаваш болнични легла и това. В цялата страна има общо 50 COVID зони. В тях работят лекар и медицинска сестра и те ще имат право да изписват безплатните лекарства.